Ето един бърз и лесен начин да откриете страхотен подарък за всеки повод. Ние от Candles BG сме тук, за да ви помогнем. Някога чудили ли сте се защо ни е толкова трудно да вземем правилното решение, търсейки страхотен подарък за любим човек? Няма да повярваш колко голямо разнообразие предлагаме. И най-готиното е, че ти сам избираш какво да добавиш към красивия подарък. Изработваме всичко от масажни свещи до красиви букети от цветя, свещи с скрито послание, красиви големи керамични кашпи. Към всеки подарък можеш да добавиш парфюм, бомбонки, картичка, бутилка вино, чашка с красив дизайн. Това е твоя знак да ни последваш, за да станеш част от нашия магичен свят. Свържи се с нас на лично съобщение и за по-малко от 5 минути можеш да си готов с правилният избор. Дали подаръкът ще бъде за дипломиране, сватба, кръщене или рожден ден, избираш ти. Ние изпращаме поръчки из цялата страна. Следвай ни за още!